Между 8 и 10 на 100 средно по-скъпи са наймите на жилищата в София през тази година в сравнение с 2016 година, сочат данните на брокерите на недвижими имоти. През последните 12 месеца най-много са поскъпнали квартирите в Студентски град. Бумът на наймането на такива жилища за даване под наем в София е, както всички знаем, през август и септември. Първо, защото идват студентите, а втората причина са хората, които са избрали новото работно място да е в най-големия град на страната. В момента средният наем за двустайно жилище в столицата е около 350 лева и 500 лева за тристайно. Кога е най-благоприятно да се наема апартамент? Кои са най-желаните квартали в столицата и как върви пазарът на офис площите, ще разберем от госпожа Майя Иванова, главен брокер наеми в агенция Влена. С нея разговарях по-рано днес. Госпожа Иванова, началото на септември е сезонът, когато най-много се търсят жилища за отдаване под наем. Какво е ситуацията към този момент? Има търсене, да. Основното търсене е на сега тази година ми прави впечатление. Двустайни с самостоятелна кухня, т.е. комбинират се по двама души. Момчета, момичета, както преценят. Докато през изминали години наблягаха повече на по-големи апартаменти. Четири стайни се комбинираха по повече. Добре, винаги сме говорили, че когато младите хора в началото на учебната година търсят нещо за поднаем, най-вече са търсени гарсониерите. Сега продължава ли тази тенденция? Не, предимно двустайни, за да могат да се комбинират и да им излезе по-евтино. Гарсониери също се търсят, но те по принцип са по-малко на пазара. Не разполага пазара с много гарсониери, офертите са ограничени тази година също много, изключително много. Трудно е за студентите и не само за тях. Ваши колеги излезеха с обобщена информация, че от началото на годината наемите са нараснали в столицата между 8 и 10%. Вие като една от най-големите агенции в страната, какви са вашите наблюдения? Да, има нарастване на наемите. Да, горе-долу около 10% е нарастването. Като бих подчертала, че основно в тухлените, добре обзаведените, по-поддържаните апартаменти, там е по-осезаемо. Новото строителство? Новото строителство, да. Да, там също има нарастване. Основно там е нарастването всъщност. Панелките малко изостават и като средно, тъй като при тухлата и добре поддържаните апартаменти и при новото строителство нарастването е малко по-голямо, усредняваме на около 10%. Да кажем, вярно, че не винаги може да се каже точна сума, но къде са така най-високи наемите в София, то е зависимост от локацията, какво е близо метро и така нататък. Вие ще ги обясните на нашите зрители. Да. Ами естествено около метрото там също цените са малко по-високи, отколкото в по-отдалечените от метрото места, по-вътрешните. Лозенец естествено, центъра държи малко по-високи цени, за учудване Младост също държи цени почти като в центъра на двустайни, едностайни и двустайни жилища, Борово, всъщност той е малко изостана, но сега предполагам, че отново така започва да бъде търсен квартал. Ми това са основните квартали. А като цени как са? На двустайните апартаменти и тристайните, за които вие говорихте? Значи около 300-350 двустаен апартамент хубав, като разбира се има изключения за центъра, някои собственици стигат до цени от 500 евро, но говориме за нещо, което върви по-масово, 300-350. Център, Лозенец, по-хубавите квартали, кварталите около метрото, хубавите апартаменти, поддържаните, това са техните цени. Това е за двустайните, а за тристайните? Тристайните 500-600. Добре, как се отразява ниските цени на ипотечните кредити и на наемите? Защото има и такава свързаност между тях. В какъв смисъл? Когато хората предпочитат да не дават пари на своя наемател, а да търсят нещо да си купят, как се отразява това? Все пак има една тенденция такава на нарастване, но все пак когато хората предпочитат на покупка. Да. Да, в момента покупките наистина пазара за
купко-продажба е много силен. При наемите не е толкова, но идеята е, че има изключително ограничен брой оферти за наеми. Не е това, което беше на пазара преди година-две. Тоест, вероятно хората предпочитат да си купят и да си ги ползват, а не ги купуват с цел инвестиция към този момент. Това е противоречи на доста от твърденията на вашите колеги, които казват, че заради ниските цени на ипотечните кредити, много хора, които имат свободни в момента ресурси, купуват апартаменти с цел отдаване под наем, за да инвестират. Ами факт е, че пазара на наемите е много беден на оферти. Това е факт. От друга страна, обаче се очакват и доста жилища да излезат на пазара до края на годината, да бъдат завършени. Да, да, в момента има много ново строителство, много сгради, така че предполагам, че ще има развитие положително в тая насока. А какво е състоянието на пазара? Ние говорим предимно в момента за столицата, в другите големи градове на страната. Ами, за там не мога да бъда толкова категорична и ясна, наистина не го следа. Как се формира в момента пазара на офис площи? Има ли търсене, предлагане в момента? Защото също в момента има един бум на нови фирми, които тепърва стартират и си търсят свой офис. Да, да. Офисите също са търсени в момента навсякъде, но за предпочитане са офис градите, там където нещата са регламентирани, където има управление, където всичко е както трябва. Вече се избягват офисите по апартаменти, както имаше такъв период преди години. Или ако някой все пак се насочи в тази посока, тъй като пък там цената е по-ниска при апартаментите, тогава предпочита да бъде със статут на офис, т.е. да му е сменен статут. От друга страна обаче, както казвате вие, излязаха много нови модерни сгради, които се предоставят за офиси. Как върви цената в такива сгради, които са клас А, както се наричат? Нови модерни офис сгради имате предвид, да. Ами, има сгради, в които цените стигат 10-12 евро на квадратен метър, да, да. Но като цяло масово 6-8 евро на квадратен метър. А локациите, където се търсят най-вече за отдаване под наем за офис? Ами търсят се, значи офис градите са ситуирани голяма част на Цариградско шосе, голяма част на булевард България. Има както бизнес парка в Младост също така. Тоест на обособените за това вече места, както знаем, има такива места обособени за офиси. Те държат по-високи цени и там предпочитанията са към тези сгради и места. На базата на всичко това, което казахте до тук, можем ли да направим една прогноза как ще се развива пазара на наемите в София до края на годината, пък и да погледнем и по-напред през следващата 2018 година? Пазара на наемите, имайки предвид, че очакваме да излезат нови оферти, трябва поне да се задържи. Но дали ще се получи така, не може да се каже към този момент. Тоест, все още се търси тази кота на балансиране така между търсене и предлагане, тоест да не нараства с 8-10% годишно, както твърдите вие, да имате един нормален ход нагоре или пък застой така. Ами да, допускаме, че ще има един застой за известен период. Ще задържат тази цена на наемите, защото наистина цените са високи в момента. Добре, благодаря ви и желая успех. Благодаря и аз.